Вълкът от Уол Стрийт е филм от 2013 година, режисиран от Мартин Скорсезе и базиран на автобиографичния роман на Джордан Белфорт. Филмът разказва историята на амбициозния брокер за стокови облигации, който след финансов скандал създава една от най-успешните, но и една от най-скандалните инвестиционни фирми в историята на Уол Стрийт. Главният герой Джордан Белфорт, изпълнен от Леонардо Ди Каприо, започва своята кариера като брокер и бързо се изкачва по стълбите на финансовия свят. Той основава своята компания Стрейтън Олкмонт и създава култура на избухващ успех, облъчен с екстремни луксозни покупки, наркотици и безскрупулни бизнес практики. Филмът изобразява живота на Белфорт в ерата на 90-те години, когато той и неговия екип създават огромни богатства, но същевременно привличат вниманието на регулаторите и съдебната система. Белфорт става символ на разтърсването и аморалните практики в финансовата. В крайна сметка той бива арестуван и обвинен в редица престъпления, свързани с измами и пране на пари. В съдебният процес той сътрудничи на федералните органи и бива осъден на затворно наказание. Историята завършва с това, че Белфорт започва нов етап в живота си след избягване от затвора, преподавайки и мотивирайки хора. Във филма се разказва за необикновеното забогатяване и последвалия грандиозен крах на Джордан Белфорт. От наша гледна точка, интересното е, че той обяснява и някои от техниките за продажба, които е използвал, за да направи много продажби. Въпреки факта, че Белфорт е безспорно страхотен търговец, мотивите му не са били от най-добрите. Въпреки това, методите, които е използвал, за да постигне такива забележителни резултати в продажбите си струва да бъдат изучени и приложени. Във филма Белфорт навлиза в сложна психология на продажбата, като подчертава значението на установяването на контакт, преодоляването на възраженията и усъвършенстването на основните умения. Продажби и маркетинг. Филмът представя силата на убедителните техники за продажби и маркетинг. Въпреки че героите във филма използват тези умения с нечисти цели, законните фирми могат да използват ефективни стратегии за продажби и маркетинг, за да привличат и задържат клиенти. Изграждането на силни взаимоотношения с клиентите и осигуряването на стойност трябва да бъде основният фокус. Филмът ни показва колко е важно да се разбират и спазват финансовите разпоредби. Непознаването на закона не е оправдание, а неспазването му може да доведе до сериозни санкции. Предприятията трябва да инвестират в спазването на правните и регулаторните изисквания, за да гарантират, че работят в границите на закона. Управление на риска. Екстравагантният начин на живот на Джордан Белфорт и прекомерното поемане на рискове в крайна сметка довеждат до неговия крах. Успешните предприятия отдават приоритет на управлението на риска и вземат информирани решения, за да защитят активите и репутацията си. Диверсификацията и разумното финансово планиране са ключови аспекти на управлението на риск. Във филма се показва влиянието на лидерството и фирмената култура върху поведението на служителите. Бизнес лидерите трябва да дават положителен пример и да създават култура, която насърчава етичното поведение, работата в екип и благополучието на служителите. Една токсична култура може да доведе до неетично поведение и да подкопае растежа на бизнеса. Отчетност и отговорност. Бизнес лидерите трябва да поемат отговорност за своите действия и решения. Героите във филма често избягват да носят отговорност за грешките си, което води до тяхното падение. Поемането на отговорност, ученето от грешките и предприемането на коригиращи действия са жизнено важни за устойчивият растеж. За предприятията, които се стремят към растеж чрез инвестиции, поддържането на добри отношения с инвеститорите е от съществено значение. Изграждането на доверие и осигуряването на прозрачност могат да привлекат повече инвеститори и възможности за финансиране. Подвеждането или предаването на инвеститорите може да има тежки последици, както е показано във филма. Стратегическият подход на филма се проявява и в балансирането между представянето на блясъка на бизнес света и подчертаването на моралните аспекти на историята. Сатиричната ирония, която пронизва филма, провокира зрителите към размисъл за етичните аспекти на корпоративният свят. Този стратегически ход го прави подходящ не само за почитателите на криминалните драми, но и за тези, които се интересуват от социални и етични въпроси. Вълкът от Уол Стрийт
Успешно съчетава художествената си ценност с майсторски подход към маркетинг и етика. От гледна точка на маркетинга, филма стратегически използва имената на Мартин Скорсезе и Леонардо Ди Каприо, които привличат вниманието към проекта още преди неговото пускане. Трейлърите и постерите, обединявайки динамични сцени с артистичен стил, засилват интригата и гарантират висок интерес от страна на публиката. Въобщено, Вълкът от Уолл Стрит е изключително изразителен, предлагайки не само емоционален трилър, но и маркетингов гений. Той привлича зрителите чрез завладяваща история и изпълнения, но същевременно насочва тяхното внимание към етичните въпроси, които той поражда. Този холистичен подход прави филма мощен кинематографичен продукт, оставайки трайно впечатление и подтикващ критично мислене. Филмът не само разкрива неетични и аморални практики в бизнеса, но ги осъжда. Този етичен аспект го прави не просто привлекателен продукт, а предизвикателство за размисъл върху бизнес етиката. Филма съчетава сензационни епизоди, привличащи внимание за възможността за дълбоко обсъждане на етичните дилеми в бизнеса. Въпреки че поведението на главния герой Джордан Белфорд е морално и етично спорно, филмът разкрива някои важни уроци за бизнес живота. Големите уроци, които можем да извлечем от Вълкът от Уолл Стрит, от научна гледна точка и от маркетингова такава, са следните. Че можем да правим каквото си поискаме, ако имаме уменията и увереността за това. Можем да променяме хората, да ги извеждаме до нови висоти, за които те самите не са подозирали, като ги мотивираме по правилният начин. Смелостта да се обърнеш към правилния човек, за да осъществиш мечтите ти, се отплаща винаги. А трудните уроци, които извличаме от филма, са следните. Това е, че финансите са много, но те са нестабилни и не са сигурни, така че те са ориентирани към печалба и към един по-безмилостен свят. Тоест трябва да бъдем внимателни, когато подхождаме към финансите, които ние притежаваме, да ги влагаме внимателно и разумно. Безскрупулността на човека и целта за печалба го води до един жесток свят. И това, че един човек притежава много пари и средства, не го прави достоен човек, а напротив, характерът го прави да израства като личност. И никое богатство или успех финансов не струва да сипеш своето семейство, своето тяло, ума си и най-скъпоценните и важни неща за теб. И най-важното може би е, че стабилният растеж и стабилността са от първостепенно значение, защото ако се изстреляте с много бърз успех, вие много бързо може да се сринете. Във Вълкът от Уолл Стрит се изобразява поредица от стратегически маркетингови решения и действия, които са част от характера и подхода на главния герой Джордан Белфорд. Обаче, въпреки че тези стратегии са ефективни във филмовия свят, те се оказват неприемливи и неприложими в реалния живот поради своите етични и законни аспекти. Във филма Белфорд и неговия екип използват различни техники за измама и манипулация, за да привлекат клиенти и да увеличат обема на продажбите. Те прилагат агресивен телефонен маркетинг, използват притеснителни сценарии и обещават големи печалби. Този вид измама е недопустим и противозаконен в реалния свят. В повечето сценарии законодателството регулира търговските практики и защитава потребителите от измама. Подобни методи на манипулация могат да доведат до сериозни правни последици и щети за бизнеса, а не към успеха му. Белфорд и неговия екип усъвършенстват изразения стил на живот на ръба, като инвестират в екстремни луксозни покупки и разходки. Този образ на богатство и разкош служи като част от техника за привличане на клиенти и привличане на внимание. В реалния свят, поддържането на този вид стандарт на живот и непрекъснатите разходки на ръба могат да доведат до финансова криза и унищожаване на репутацията. Клиентите и инвеститорите обикновено търсят отговорност и дългосрочна стабилност от фирмите, които им предоставят услуги.
Въпреки че стратегиите и маркетинговите действия във Welcome to Wall Street могат да са ефективни за привличане на клиенти и генериране на бързи печалби във филмовия свят, те са напълно неуместни и неприложими в реалния живот. Такива практики нарушават закони и етични норми, които регулират бизнеса и финансовите институции. В реалния свят стратегическия маркетинг трябва да се основава на честни, етични и устойчиви практики, които гарантират дългосрочен успех и доверие от страна на клиентите и обществото. Във филма се извършват неетични финансови практики, включително умело манипулиране на акции и злоупотреба с доверието на клиентите. Създават се изкуствени вълни на пазара, за да се увеличат цените на акциите и да се реализират печалби. Тези практики са не само незаконни, но и довеждат до сериозни икономически последици. В реалния свят финансовите институции и регулаторните органи имат сурови наказателни санкции за тези видове престъпления. Филмът подчертава важността и отговорността за нашите действия. Белфорд се впуска в неправомерни и опустошителни практики, които накрая го поставят под съдебен надзор. Урокът е, че всеки трябва да бъде отговорен за последиците си и собствените си действия. Доверието е ключов елемент във всяка бизнес релация и когато то се изгуби, може да бъде трудно възстановено.